Здравейте, машинки, в моят канал за тежки ултра гига мега печалбите. Ще направя една сесика, ще заправям с 1 кило горе, кило доле и се надяваме да си умножиме парите най-малко, нали? Но, каквото стане, божа работа, каквото сега я покаже. Стартираме и припомням, че хазартът е за пълнолетни и разумна игра, приятели. Да започваме! Като за начало да пробваме екстрим, аз я харесвам тази игра. Казвал съм неведнъж, че това беше една от първите игри, които играх някога. В казино, по казината. Една от първите игри и то в казиното, ето кюмбата беше крупия, не знам това дали съм го казвал, ето казах го. Вкарах 10 лева и ги направих 30 с безплатните. Викам, дай ми парите буклуки, той ми носи 30 лева. От една пробита чанта, такава износа на една кожена. О, боже. На 10 ли искаш? Да играем с записи поне. Така. Почна се. 5 за 10. 10 за 5. Чист бонус. Нищо е. Трябва да си упорит, трябва да си настоятелен и не само в игрите, не само в комара, и в живота и комара. Трябва като цяло, не знаем, какво беше, имаше едно лавче. 90% от комарджиите се отказват, 99% от комарджиите се отказват точно при последния удар, нещо от ората. Така че аз съм уверен, че ще клъвне. Сега ще фърли 5 скатера, 30 врътки и ще го викна пак коня да ми ги изплати. С миризливата чанта. Кюмбаров. Ама тая не играе, бе, брат. Тая не играе. Играйка си. Тъмън да я махна. Тя усети. Винаги когато си кажем, сега ще я махна на къла и тя дава нещо. Не знам дали при вас е така. Та, подскажете ми в коментарите, защото това все пак е записвана сесия, не е лайв, че не виждам коментари и ми е малко празничко без вас. Как мина денят ви? Не как е минал деня ви, аз ще ви как мина моя. Станах, хапнах малко, трябваше да ходя да тренирам, ама ме изпържи една дупническа принцеса ме изпържи и не отидох. Ама после ще да викам, че си пробвам късмета. Вместо да се ядосвам е тук на комара да ми върже. И ако ми върже на комара, аз няма да съм ядосан изобщо. Ама изобщо няма да съм ядосан. Него, вземи го то от дуба. Добре, тая явно няма да давам. Да продължаваме с поредната игра. Старичка. Разбира се, играем и същи игри всеки път. Знаете, че съм си такъв. Да видим по пътя на логиката 40-ките не играят, значи да видим 20-ките дали играят. Ако не играят и 20-ките, ще имаме на 10-ките. Така процедирам аз. Indirection. Indirection е една купа 4400, тъмън ми е толкова ми трябва за печалбичка. И ще забравя, че не съм ходил да тренирам днеска. Също така искам да ви апелирам да харесате това видео и да натиснете камбанка. Ако го направите и напишете коментар, защото виждам кой е харесал и кой е писал коментар, ще купа на някоя от вашите игри, които сте написали в коментара бонус, или ще игра на нея следващия път. Ето. Да не кажете, че ви пренебрегвам. Платен, не си четеш чата, брат. Я така. Нещо. Ще приключваме май по бързата процедура. Си бех ходил да тренирам май. Въпреки, че още не се знае. Сега имаме тук. Имаме врътки. 54 врътки са си направил. Само, че и 20-ките не играят, което ме навежда на мисълта, че трябва да пробваме петичка или десетка. И 10. Какво може да играем 10? Освен тази прекрасна игра. Shining Crown. Хайде, миличка. Поне ти дай тук нещо. Поне ти дай, че да не почва криво деня. От тия рано са бале. 6 сутринта е. У 6 сутринта станах да играем машинки. Шегувам се, не съм станал да играем машинки, просто не съм лягал. И затова се шегувам. Ужас. О, боже. Нека видим какво ще последва. Кънчо. Тая купа как ме привлича обаче. Ако ми е картите, най-вероятно ще ми е карото, нали си не знаете какъв съм си късметлия. Само аз от торбата с путките мога фана. Само аз, бе, брат. Имаше едно детско по мое време. Как се казваше, един дед викаше, защо все на мен? Как се казваше това детско, беше много яко. Дори тук е едно гроздоберче.
Дуба! Шегувам се, 120 лева влият една в баланса, защото сме на издихания. На издихания сме. Но една вратка може да промени целия ни живот. Всичко може да се промени сега. Тури тук едно седмаче, бе, брат. 5 бонуса, бе. Какво се правиш, бе? Какво се правиш, бе? Леле. Ко са правиш, бе? Ко са правиш, бе? И това пак ми напомня едно видео на Мити Пиштова, май беше. Ко са правиш, бе? Ко са правиш, бе? Вземи ги тия саранда лева, айде. Та има потенциал. Въпреки, че след 4 седмици дава 5. Така съм чел. Така съм чувал и съм виждал. Вземи ги тия 20 лева, що не? Като те залупам. Ма нищо, тя взима дубли и дава записи. Сега фърля една 5 дини и дублирам червено, брат. Само да я фърли. Директно я дубвам. Това са да го дубна ли червено? Рисковано ми е малко. 90 за 180. Фокинел, бе, брат. Колко черни ще дадеш, бе? Леле, трябваше да си ги превера тия 90 ля. Нищо тя ще даде. Тя пак ще даде, следващия дубъл пак е червен. Въпреки, че до сега беше само черен, колко па черни мога да дадеш, бе? Как ми взе 90 ля? Безсрамница. Като хлапачка, пак си драскаш колената. Тройчо. Бате! Това е несериозно. Са 5 черни ли са? Или са 4? Оди разбери, бате. Ще чакам да ви я дубал къв, аз за това игра. Не заспивай когато... Оп! Я петичка обаче, бе, не, бе. Ма има и 2 четворки. Прибирам ги тези, защото е рискована. Рискована е ситуацията да дубвам 400 линия, като имам 200 в машината. Нека да не ми викат Янко лудата глава, да, ама все пак. Янко лудата глава, брат. Ранко лудата глава. Добре. Аз ще избеснея. И че трябва да си купувам нова камера след малко и нов монитор и нов компютър, оти че обърнем масата. Ако ми скъса още един дубъл. Значи или са е червено или е черно, 100%. Едно от двете трябва да е. Десетковите игри трябва да ги играем, явно те играят. Нема ли да измислят 20 Shining Crown вече? Че като гледам как ми къса дините, лошо ми става. Ау, една диника трябваше на втория барабан. Да засвири. Та пак ще даде. Много празни даде, демек сега ще фърли нещо големо. Да дубна червено. Аре, бе, мила. Дигни ме падо 1000 лева, ходим като ми бонус да видим, Мога на бонусчета да искаш. Добре, варианта е 20 вратки на 15 лева. Това е. Така и така. Пътят ни е надолу. Или. Ако реши да върне нещо, е добре. Ако не реши да върне нищо, па не е добре. Аре, бе, един запис дай на 15 лева, бе. 3. Бате! Леле, боже! Сай червено! Дубвам го, не ми пука! Айде! Айде! Глей си работата, махам те! Леле, скъсах си нервите. Скъсах си нервите, бате! Ужас! Ужас! Пу! Ама го дубнах, нали? Ето къде да видим петичките как са, 5 Dazzling Hot на 10 кинта. Пулсът ми се ускори, трябва да си взема часовник, дето ми мери пулс. Да видите каква тръпка изпитвам. Тръпката е навсякъде. По мен и цялото ми тяло. Затова не ги игра 5 линейните. 10 минути, батко. Тия ще си ги прибера. Тия също. Затова игра само 5 линейни игри. Вижте как дават. Вижте как дават. Почна и нема спирка, брат.
И хубавото на тази игра е, че дава двойки череши. Ехе! Простио! Как си помислих, че ще го обърне? Ще си ги взема тия тогава. Че ми взе стотачето. Give me my money. Как ми взе стотачето, бе, бате? Тройка гроздоберки, най-доброто. Ето тук една седмичка, беха 2 бона таман. Поне 2 бона беха. Аз знаете, че много ги смятам. Въпреки, че то не е нужно в комара да имаш такива високи математически умения. Все пак машината ги смята. Ама аз винаги си ги проверявам на ум да не ме е излъгала случайно. Само чекам да им направим скандал. Само чекам така да не ми даде толкова колкото съм ги сметнал и правим скандали. Ех. Да, добре държи между другото. Върнахме се от никъдето. От никъдето се върнахме. Па сме в началото обаче. Не сме към текста четох. Това ми харесва. Това ми харесва, че ме върна в играта. Защото вярвам в душата на машинките. Югио! Само аз не съм гледал Югио. Кажете ми вие като деца какво сте обичали да гледате. Ма ние хич не се познаваме. Вие осъзнавате ли, че само аз говоря за себе си, вие никога не ми споделяте? Така няма да се сближим. Айде, бе. Айде, бе. Една петичка може. Това ме дразни в тия игри, че като спре даже не ти връща и залога. Поне ми върни залога, ти дай 50 празни врътки. 50 празни врътки, брат. Още 100 ля ще правя. Имам надежди. Боже. Боже. Боже! Какво ми ги въртиш тия седмици? Та ще върне нещо. Ще даде. 100 ля в джоба. Айде влез сега в серия даваща така. Да, серия даващ иде. Па тия седмици така ги крие, се едно са 10 000 лева. Да, знам, че следователно са 10 000 лева. Пошегувах се. Как сам си задавам въпроси и си отговарям? Прости съм. Прости съм, малчовци. 100 линейните. Айде да видим. Стотачи. Дали ще сложиме шапка на главата? Да си сложи аз тук имам една капандела. Да си сложа и аз да предизвикам съдбата да е трите шапки. Трите шапенце. Тая игра не съм я виждал никога дава седмици между другото. Само съм чувал, че са фащали ората, ама... Да. Дубва се тия 12 лева, си ги вземи. Айде, нема нужда. Айде, нема нужда. На 8 лева те свалям. 10 врътки на 8 лева. И ако не даде и тука, значи десеткови игри трябва да си играем. В десетковите игри е тайната. Оп, да, ще дава. 33 лева. Да ги вада освен, а? Вадих! Добре. Почваме да се развиваме. Добре. Ще ги прибера и тия 30. Все по 30 ми дава. Ама 10 пъти по 30 подред ми дай. А не ми еш 30 лева на 10 празни. Защото математиката така не излиза, приятелче. И няма да те игра повече тебе. Ще си намеря други приятели. Други игрички. Коя 10 линейна да набарам? 10. Burning Clover. Или нещо такова беше. Нема, места се на десетковите. 10 Burning Hearts. Power Hot. Леприкона. Аре, десетката леприкона ще пробваме. Аре, десетката леприкона. Въпреки, че не съм сигурен дали нея трябва да пробвам. Ама, айде. Защото на другия провайдер играеха десетките, сякаш. Сякаш на другия провайдер беше. Ама, айде ще видим. Доверява ми се. Една вратка искам само, качествена.
С седмицата отпред трябваше. Какви с тия записи по 30 лева, бе, бате? На 10 лева игра, на игра на 30 стинки. Не. Няма да игра та. Не ми харесва. Не ми харесва тази игра, няма да игра. Но пак ще игра 10 линейна игра. Която ще ми даде много пари. Много пари. На коя деноминация? Така ли ми даде? На коронката. На 50-та деноминация. Мисля, че беше така. Тая все пак е същата. 16 вратки. Може би не беше това деноминацията, а беше долната. Мамичката ти чоре, бе. Към текста четох. Ама сега ще ни върне в играта. Гледай, бе, с 2 сърца, бе, брат. Не мъчи. Не мъчи. Това беше всичко от мене. Не мога всеки ден да печелим, а си бех отишъл да тренирам. Ако ви е харесало видеото, палец камбана, коментар следващия път, кои игри да играеме и такива работи. Поздрави на всички, приятен ден, вечер или там каквото е, когато гледате видеото.